Преминаваме към следващия въпрос, който е от народния представител Зарко Маринов относно разширение на път 2.86 Асеновград – Рудозем с оглед предстоящото отваряне на граничния контролно-пропускателен пункт Рудозем – Ксанти. Заповядайте, господин Маринов. Благодаря, господин председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин вицепремиер и министър на регионалното развитие. От град Асеновград до град Смолян пътният трафик значително се затруднява предвид планинския характер на терена, който от своя страна определя и техническите параметри на пътя. Много хоризонтални криви с малки радиуси, липса на видимост и на отсечки, даващи възможност за изпреварване на тежкотоварните автомобили. Предстои отваряне на граничния контролно-пропускателен пункт Рудозем – Ксанти, планирано за тази година. Пунктът вече е изграден с акт 16 и очакваме през следващите месеци гръцката страна да свърже своята пътна мрежа с пункта. През ГКПП Рудозем – Ксанти е предвидено да преминават и товарни автомобили за разлика от съседния пункт Маказа. Има необходимост от приоритетно разширение на пътя, като до момента от Агенция Пътна инфраструктура е извършено единствено предпроектно проучване за изграждане на частична трета лента. Предвид огромното значение на тази пътна връзка за развитието на Смолянска област, въпросът с разширението е от огромен интерес за жителите, но повече от 10 години видимият резултат е само предпроектно проучване. Смолянска област е единствената в страната, която няма нито един километър магистрала или първи клас път, няма пряк достъп до ЖП мрежа. На заседанието на Комисията по регионални политики, благоустройство и местно самоуправление на 5 януари тази година, в отговор на мой въпрос, членът на управителния съвет на АПИ, господин Ивайло Денчев, заяви, че през тази година може да бъде възложено проектиране на частична трета лента на пътя Асеновград-Смолян, ако има пари. На 14 март 2021 година бившият министър-председател господин Бойко Борисов при посещението си в Смолянска област заяви: 78 милиона лева е третата лента между Асеновград и Смолян. Не са малко, проектът е готов. Заделени са парите, да се оправи времето малко и почваме. Въпросът ми към вас, господин Караджов, е: има ли проект или предстои да бъде възложено проектирането на частичната трета лента на път 286 между Асеновград и Смолян, ако бъдат заложени средства в бюджета на Агенция Пътна инфраструктура за 2022 година? Благодаря ви, господин Маринов. Заповядайте, господин вицепремиер. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Маринов, във връзка с разширяването на републикански път 286 Асеновград – Бачково – Хвойна – Чепеларе – Соколовци – Смолен – Трън – Средногорци – Рудозем и оттам до гръцка граница, е изработено прединвестиционно проучване за изграждане на трета лента в участъка от пътя от километър 27 плюс 710 метра до километър 102 плюс 600 метра. През юни 2019 година изпълнителят е предал документацията в окончателен вид, съобразена с решенията на проведения експертен технико-икономически съвет, с което предметът на възложената поръчка е изпълнен. В програмата на АПИ за 2022 година е предвидено да бъде обявена обществена поръчка с предмет изработване на технически проект за изграждане на трета лента на път II-86 Асеновград – Смолян в участъците от 68 до 73 км и така нататък. Прогнозните средства са заложени в 3-годишната бюджетна рамка на агенцията. С това отговарям на вашия въпрос, че има голяма разлика между предварителен проект и технически проект, за който едва сега правят стъпки за техническо проектиране. Относно трасето,
до ГКПП Рудозем Ксанти. Уточнявам, че по програмата Интеррег Гърция България, Агенция Пътна инфраструктура съвместно с гръцката компания Гнатия Одос и областната администрация Смолен изпълнява общия стратегически проект, насочени към подобряване на трансграничната достъпност. Договорът за финансиране е подписан на 17 август 2016 година между Министерството на икономиката, развитието и туризма на Гърция и водещият партньор Егнатия Одос. Общият бюджет на проекта е 38,8 милиона евро. Вероятно това са тези 79 милиона лева, за които и вие казвате във въпроса си. Основната цел на проекта е да бъде изграден нов ГКПП Рудозем Ксанти, Рудозем Димарио, като при завършването му ще се осигури откриване и функциониране на още едно ГКПП, изграждане на нова пътна ос Смолен Ксанти и повишаване на мобилността и достъпността в трансграничния регион. Финансират се няколко подпроекта по направлението с бенефициент Агенция Пътна инфраструктура. Това са: първо, реконструкция на 7 км по път 286 Средногорци Рудозем, област Смолен, като този проект е изпълнен към момента на около 97% от предвидените строително-монтажни работи. Път 286, обходен път на град Рудозем, област Смолен, с обща дължина 2,6 км. На този участък ще бъдат изградени две нови съоръжения, виадукт с дължина 200 метра и мост над река Чепинска. За изпълнението на този участък на 1 февруари 2018 година обявена обществена поръчка за възлагане на строителството и е проведена процедура с две обособени позиции. Едната е за строителството на обхода, а другата е за проектиране и строителство на виадукта с дължина 200 метра. Избрани са следните подизпълнители: ДЗЗД път 286 Рудозем за виадукта и Агромах за обхода е ДЗЗД път 286 Рудозем, а за виадукта е Агромах ЕОД. Избраните изпълнители отказват да сключат договора поради загуба на интерес и неявяване от тяхна страна за подписването му. На 10 март 2020 година АПИ отново обявява тържна процедура за избор на строители и в момента се процедира подписването на договора за СМР на обходния път от километър 132 до километър 134, от километър 134 до километър 135 с изпълнител на виадукта Грома Холд. Избраният изпълнител отново отказва да подпише договора за проектиране и строителство на виадукта поради увеличение на цените на строителните материали в последните месеци. В най-кратък срок се планира стартиране на нова тръжна процедура за избор на изпълнител за проектиране и строителство на същия виадукт. За двете обособени позиции има подписани договори за изпълнение на услугите по надзора и в рамките на този проект областната администрация Смолен осъществява дейностите по проектиране и изграждане на ГКПП Рудозем Ксанти, а на гръцка територия компанията Егнатия Лодос работи по изграждането на пътен участък от Димарио до границата. Благодаря ви за подробния отговор, господин Караджов. За реплика заповядайте. Уважаеми господин вицепремиер, благодаря ви за отговора и за подробните данни, които дадохте тук. Надявам се наистина през тази година най-после да бъде възложен изработването на технически проект, за да може евентуално през следващата година да започне и изграждането на разширението на тази отсечка. Благодаря ви от името на всички жители на област Смолян. Благодаря ви, господин Маринов.